Защо малките, но ежедневни навици водят до голямата разлика? Много хора вярват, че за да подобрят здравето си, трябва да направят нещо наистина голямо и драстично. Да променят всичко наведнъж. Но това не е така. Истинската промяна идва от малките и постоянни действия, които повтаряме всеки ден, всеки ден. Те са като тухличките, с които строим нашето здраве. Бавно, стабилно, с грижа. Една чаша топла вода сутрин или пък 20-минутна разходка, защо не тренировка, един дълбок дъх преди да реагираме на стреса. Добавете витамини. Тези малки действия може да ви изглеждат незначителни на моменти, но ден след ден те ще изградят вашата имунна система, по-спокойно съзнание и повече енергия. Научно е доказано, че когато един навик е лесен за изпълнение, шансът да го задържим в дългосрочен план е над 70%. Затова вместо да чакаме перфектния момент за голямата промяна, нека започнем с нещо малко още днес. Глътка топла вода, разходка на слънце, усмивка към себе си. Малките крачки днес са големите победи утре. Започни днес. Тялото ти и животът ти ще са благодарни утре. Кое малко действие можеш да предприемеш днес и сега? Ще се радвам да го споделиш в коментарите или да ми пишеш на лично съобщение. Пожелавам ви прекрасен ден!